Здравейте! Вие сте с мен доктор Комицки, специалист по пластична хирургия и моята рубрика Открито за пластичната хирургия. Темата на днешното видео ще бъде оголемяването на гърди с силиконови импланти през подмишничен разрез или така нареченият аксиларен достъп. Операцията за оголемяване на гърди е най-популярната в България и в света, като това, което искам да засегна в днешното предаване, са различни точки относно тази операция, които представляват интерес за аудиторията, всъщност са и до някъде мнение, мога да ги наречем неправилни митове относно специално тази методика. Та с какво да започнем? Дали този метод не е по-травматичен? Това категорично не е така, защото даже в предни случаи изработването на ложето, на джоба за импланта става по по-елегантен и лесен начин, тъй като хирургически, без да навлизам в подробности, техниката обхваща страничния ръб на големия гръден мускул и поставянето на импланта, изработване на джоба даже се отдава по-лесно. Чувал съм мнение, че не може да бъде поставен подмускулно имплант през аксилата. Това също е един огромен мит, който трябва да се развенчае. Напротив, техниката тук е класическа. Както споменах, изработването става чрез повдигане на пекторалния мускул. Тоест, имплантите се разполагат категорично по класическата техника под мускула. Сега, друга основно така важна точка. Кървенето, контролирането на кървенето. По време на операцията се правят всички действия за да се осъществи правилно, коректно контролиране на кървенето. Поставят се дренажи, които за няколко дни след операцията превентират всякакво кървене, хематоми, подуване на гърдите и така нататък. Това води до бърз възстановителен период и мога да кажа, че в моята практика не съм имал усложнения с кървени, хематоми при този метод. Дали няма имплантите да застанат високостоещ на импланти? Това е друго опасение. Разбира се, в неопитни ръце може би този риск съществува, но когато човек е наясно как се изработва джоба, с следоперативни грижи, превръзки, еластични и така нататък, носене на лента в горния полюс на имплантите, този риск е сведен до минимум и не се случва. Имплантите застават на местото си в напълно естествена позиция. Чувал съм, че пациенти се опасяват или смятат или знаят, че през аксиларен достъп може да се поставят само малки импланти. Това също категорично не е така, както малки, така и средни по размер, дори и по-големи над 400 кубика, така образно казано, могат да бъдат поставени с този метод, което го прави сравнително универсален. И стигаме до последната точка, ама ще имам беле, който ще се вижда. Когато нося потни, когато ходя на фитнес, когато си вдигам ръката. Първо, белегът се разполага в натурална гънка на подмишницата. Сравнително малък е, от 3, най-много 5 см. Зараства прекрасно, без никакво напрежение, не се разширява и в рамките на 6 месеца до година изчезва напълно. Като предимството е, че след тази операция нямате белези по гърдите, около ареолите, под ареолите или под гърдите в инфрамамарната гънка. Това, заедно с натурално изглеждащия бюст, е голямото предимство на този метод. Общо взето, това са нещата, които мисля, че
бе нужно да изясним. Разбира се, по тази тема, както и по други теми от пластичната хирургия, има много неща, които биха ви интересували, които биха ви вълнували, затова добре дошли на нашия уебсайт. Задавайте чрез мейла теми, въпроси, които може да дискутираме, върху които може да се внесе яснота, върху които могат чрез моя опит да бъда полезен. Благодаря ви за вниманието, до нови срещи!